Остави го, остави го. Айде, тате, взимай ме! Дай, тя ще ти хапне. Айде, О, браво, тате! О, тате! дай на Марко. Не, бе, не. Айде, дай. Дай. На мама няма ли даваш, така ли? Дай. О, браво, Дали! Браво! Дария, Ма не, аз го ли гали това? дай на мен. Да й дадем още малко. Чакай, снимай там има леки. Приятел. Не, тя прави. Къде е батко? Тате! Айде. Да. Как прави овцата? Бе. Как прави овцата? Бе. Как прави овцата? Бе. Иска от това да яде. Айде. Коста няма да има далики! Да, че не е така. Трябва да имаш приятели. Айде, пак. Айде ла тук, айде ла. Айде ла. О, да. Играй. Айде ла, бутай, айде ла. С... Айде ла. Айде, дай. Айде. Айде са на другата. Коста, яла малко седни, аз искам да снимам как идва към мене с проходи, да седна там. И малко и на мене ми се пълна все пак, моля те. Браво. Айде. 1, 2, 3. Айде, лапка. Айде, настрани. Бързо. Айде. Айде, Дария, ела тук, Дария. Айде, ела тук. Я, Коста, ела малко, седни малко, ела. Айде. Излезе от тук. Отбирате. Айде сега, ела малко при мене ти. Айде. Айде. Давай! Снимам те, да, снимам те. Как кажи, бе? Айде, отивай при тати. Давай, чакай, стой. Айде. Айде, бързо. Оп. Катастрофа! Айде, бързо. Мисълта е, не съм много сладки, аз съм хубаво. Айде! 1, 2, 3! Go! Ням. Мама е тука. Къде е? Мама. Дария. Мама. Айде, ела тук. Ох, не. Не.